Балт, обаче той днес се е разболял. В момента имаме заместващ лектор, така че да го окоръжим. Докладваха ми, че това май ще трябва да му бъде първа праца. Спокойно. Здравейте, казвам се Денислав Христов и днес аз ще ви запозная с което разработваме приложението TileOS. Не се чува. Се вижда ли? Окей, ще кажа някакви думи за себе си. Работя като iOS Developer в мобилни иновации. Имам щастието през последните няколко месеца да участвам в разработването на BigCloud-ския клиент за iOS. BigCloud е Cloud Storage Service. Днес ще направим една програма, която ще използва BigCloud-ското API, което е отворено. Всеки един от вас може да го разгледа и ако иска да направи приложение с това API. Ще започнем с езика за програмиране. За да разработваме приложение за iOS, пишем на Objective-C. Objective-C е обектно ориентирано C. Първоначално хората, които за първи път започват да пишат на Objective-C, са може би малко стресирани, защото синтаксисът е странен, но много бързо се научава. За хора, които имат базови познания по C и C++, е още по-лесно. Да кажа, че казах, че се пише на Objective-C, но може да пишете на C++, като единственото ограничение, че юзер интерфейса трябва да е написан задължително на Objective-C. Също така, всеки един Objective-C компилатор ще компилира C код, което е много хубаво. Средата за разработка, първо да покажем, казах, че синтаксисът изглежда малко странен. Няма едно въпрос, че извинявам се за прекъсването. Objective-C, това ли е native език за програмиране? Да, пропуснах да кажа. В момента ще говорим за native програмиране за iOS и да, Objective-C е native език за програмиране. Ами, може на HTML, CSS с някакъв, примерно, с Phone Gap, с подоба, кросплатформен смисъл. Да. Общо взето, казах, че изглежда на пръв поглед езика малко странен. Това са дефинициите на няколко пропъртита. Ако знаете C-Sharp, пропъртито е нещо като свойствата в C-Sharp. Долу са дефинициите на няколко метода. Най-долу са имплементацията на два метода. Но след малко ще се спреме малко по-подробно. Ами всъщност, да, може и сега да видим. Ето това е дефиницията на един метод. Имаме тип на връщане. Виждаме сигнатурата на метода в случая insert object at index. Имаме един параметър object от тип ID и още един параметър index от тип ns. Сайт Integer. Изглежда малко странно, но наистина бързо се свиква. Средата за разработка е Xcode. За да разработваме приложение за iOS, съответно трябва да си изтеглим Xcode от стора, той е напълно безплатен. Трябва ни машина, на която има macOS, т.е. трябва ни Apple-ска машина, или виртуална машина, на която пуснем macOS, или крайния вариант е Hackintosh. Хубавото е, че отиваме в стора, теглиме си Xcode и вече имаме всичко, което е необходимо, за да започнем да програмираме за iOS. Няма нужда да теглим някакви допълнителни SDK-та, някакви пътища да настройваме, някакви други допълнителни тулове да са ни нужни. В Xcode има всичко, което ни трябва, за да направим едно iOS приложение. Хубавото е, Xcode постоянно се апдейтва, постоянно се подобрява. В GitHub има изключително голям брой плагини, които улесняват работата на разработчика и му спестяват много време. Има няколко важни неща, които трябва да споменем за средата за разработка. Имаме инструменти за профилиране и тестване. Тоест, имаме някакво приложение, което по някакъв начин се бави. Примерно имаме насичане на юзер интерфейса или пък въобще юзер интерфейса не отговаря на нашите тъчове. И искаме да разберем какво се случва, къде е проблема.
имаме инструменти за профилиране, с които може да локализираме точно местото, какво е и реално да си поправим апликейшн, да не се случва това нещо. Пример за това е най-често, когато много често апдейтваме юзер интерфейса. Примерно, ако много голям брой пъти изикваме прерисуване на интерфейса, ще получим някакви лагвания. Ние това не искаме да се случи и може да използваме инструмент, с който да профилираме, да видим, че прекалено често се апдейтва интерфейса и да коригираме. Имаме инструменти за следене на паметта, която взема нашето приложение. Това е много важно, защото ако нашето приложение започне да заделя прекалено много памет, операционната система в даден момент може да каже, ами това приложение трябва да го спра и съответно да ни килне, да ни спре приложението, а никой не иска това да се случи. Друг важен инструмент е инструмента за тестването. Дръпнали сме си Xcode, видяли сме някакъв туториал, написали сме някакъв код, нямаме девайс и искаме да видим какво сме написали. Затова имаме симулатор. Симулатора може да симулираме различни девайси, т.е. девайс с ретина дисплей, не с ретина дисплей, с различна времена на екрана, както и съответно с различна версия на iOS, с различна iOS 6, iOS 7. Минусите на симулатора са, че не може да използваме камерата, не може да използваме акселометър, не може да използваме жироскоп. Но, примерно, ако разработваме приложение, което използва карта или по някакъв друг начин геолокация, съвсем спокойно може да симулираме геолокация. И говоря ви за симулатор. Ето това е симулатора. В случая има един празен апликейшн. Поради ограниченото време, с което разполагаме, вместо да ви обяснявам някакви фундаментални неща за Objective-C или за платформата, или да разгледаме някакви UI компоненти, да кажем това е какъв си UI компонент, за какво се използва, това вие сами може да си го прочетете в интернет и не е толкова интересно. Реших, че е по-интересно да направим едно приложение, което ще използва PeakCloud API-то, то ще направим приложение, което ще използва някакъв cloud сервис. И това според мен ще е по-интересно за вас. Реално в процеса на разработване да се запознаем и с средата, и с езика. Приложението, което съм решил да направим, ще е семпълно функциониращо. Това ще направим един файлов браузър. Ще браузваме файлове, които не са при нас, не са локално в девайса ни. Т.е. ще браузваме един акаунт в PeakCloud, неговото съдържание. И накрая ще стримваме едно аудио, едно видео през PeakCloud. Да започнем от там. Казах, ще браузнем един акаунт на PeakCloud. Ето това е акаунта, който ще искаме да браузнем. Тоест ще искаме на телефона да видим съдържанието на тези папки, съответно съдържанието на тези папки и ще искаме да пуснем някакво аудио и видео, което се намира в тези папки. Може да разгледаме. Тук имаме някаква снимка. My Music, имаме някаква. Окей. Окей, това е Xcode. Отляво са ни организиран проекта, контролерите, които използваме. Правиме си, в случая съм направил един празен проект. По принцип правиме си един empty application. За нашата цел просто ще трябва да използваме един view controller. View controller, да речем, че това е един екран в случая. Сигурно преди малко се слушали за MVC паттерна. Имаме view controller, имаме някакво view. View controller се грижи за това view и за логиката да се грижи за това view. Ще използваме един view controller, който ще визуализира някакъв списък. Списъка ще го напълним със съдържанието от аккаунта ни в PeakCloud. Тоест, малко преди това да поговоря структурно, ще ни трябва една заявка към определен API метод, която ще вземе съдържанието на аккаунта. И за момента може да започнем да го реализираме това нещо. Тук сме си създали един браузър view controller. Той е от тип
UI Table View. Това е тази списъчна структура, за която, ви казах. Общо взето имаме един списък с клетки. Входната точка на, един iOS application започва от App делегата. Този файл се генерира автоматично. Имаме header файла, който е интерфейса ни вътре, т.е. дефинициите на property-та, методи. Имаме и implementation файла. Общо взето, приложението ни започва от този метод didFinishLaunchEquitOption. Тук казваме, когато се зареди апликейшена, това да е първото нещо, което ще видим на екрана. Тоест, в случая, кой да е, ние си направихме един view controller и казваме, че първото нещо, което искаме да видим на екрана, трябва да е този view controller. Имаме един метод в view controller, viewDidLoad. Той се извиква, когато се зарежда view контролера и съответно преди да, бъде изчертан на екрана. Това, което ние ще искаме да направим е в този метод да си извикаме един друг метод, който ще ни направи една заявка към сървъра, ще вземе контента за този акаунт, ще вземе тази информация, ще я подадем на, тази списъчна структура, която видяхме. Окей. Само да кажа, ще работим с един определен акаунт и съм си хардкоднал аутентикацията, т.е. няма да пишем аутентикация. Ще работим с един определен акаунт. Как се извиква метод в Objective-C? Self, представете си, че е като dist, знаете какво е dist. Self и викаме метода list folder. Така се извиква метод в Objective-C. И сега ще напълним този метод ListFolder, ще го имплементираме. Окей, тук трябва да пратим заявка, за да вземем съдържанието на, някакъв folder. Отиваме в developer.pcloud.com и там ни се намира цялата информация за апликейшън. Имаме folder, отиваме в folder, имаме апликейшън метод ListFolder. Виждаме, че нужна ни е аутентикация. Това е URL-то за нашата заявка, т.е. това е пътя към, нашия API метод. Параметрите, които трябва да подадем и са задължителни required, е folder ID. Т.е. ние трябва да кажем кой folder, за кой folder искаме да вземем съдържанието. Това става по ID-то. Всеки folder си има собствено ID. Организацията на файловете в pcloud, в смисъл видяхме ето тези папки. Те се намират в един root folder. Има един фолдър, който в него те са, намират. Този root folder е с фолдър ID 0. Тоест, на нас първата заявка, която ще пратим към API метода list folder, трябва да е с параметър folder ID 0. Затова конструктора на, да кажем, в, implementation файла на, нашия view controller, виждаме един метод init with folder ID. Да си представим, че това е конструктора на, нашия view controller. Тоест, когато го извикваме в app делегата, нали казахме тук е първото нещо, което ще се покаже на екрана, когато се зареди нашия application, ние го извикваме с някакъв folder ID. В случая 0. Окей. Може вече да напишем заявката. Тук сме си, имаме един стринг, който, съдържа пътя към съответно към API метода, това е нашия request. Трябва да си създадем един обект от NSURLPS, който капсулова URL стринга, т.е. това е, някакъв обект, който ни улеснява по-лесно да работим с URL-ата и дава някаква допълнителна функционалност, вместо сами да си пишем. И инициализираме с string. Пора си ми създал при string. Казваме URL string.
Началото е малко. Да, съжалявам. Окей. Скобата в началото. Началото. Да. Представи се, поне в момента, че не сме използвали URL-а. Окей, сега трябва да създадем един обект от NS URL Mutable Request. Този обект ще ни капсулира реквеста, т.е. това ни е HTTP реквеста. И ще му кажем какъв тип да е, ще му кажем типа, че е POST request. Ще му закачим параметрите, които преди малко видяхме, т.е. Authentication и Folder ID. Инициализираме го с URL, който си създаваме. Сега ще си билднем параметрите, които трябва за реквеста. Че първо имаме out и тук трябва да подадем аутентификацията. Съответно. Ама това метод от API-то ли е или от Objective-C, че не е правил? Лист фолдър ли? Ими да. API метод. Ясно. Окей, да кажем, вече сме си билднали стринга, който е с параметрите. Казваме реквеста, че е пост. Ще усетваме съответно параметрите, параметра, който да стигнем с параметрите, като казваме. Сега сме си направили реквеста, трябва да направим един обект от тип NS URL Connection, който капсулира този реквест и след инициализацията на този обект от тип NS URL Connection, той ще го екзекюира. Предварително съм си направил една променлива, която е вътрешна за класа от тип NS URL Connection и тя ще ни отговаря за случая за заявката за листване на фолдера. Даваме реквеста, който сме си билдвали. И след инициализацията, вече NS URL Connection е екзекютна реквеста. Добре, направихме заявката. Казахме, че след инициализиране тя се екзекютва. Сега трябва да обработим респонса. Имаме следните методи, които са callbacks от NS URL Connection класа. Did receive response, тук сървъра ни отговаря, т.е. тук получаваме HTTP header-а. Имаме did receive data, реално тук получаваме HTTP body-то. Имаме did fail with error, т.е. в случая комуникацията по някакъв начин е прекъсната, фейлнали сме. И имаме did finish loading, т.е. вече сме получили респонса и може вече да го използваме. Нека билнеме. Искаме да видим
какво ни е върнал сървър. Ето това е резултата, който ни е върнал сървъра. В случая използваме JSON. Виждаме, имаме metadata и contents. Тази информация сега трябва да си я запишем някъде. Ще си направим един масив, който ще съдържа обекти, които са мапове. Мапа, сигурно знаете, имаме ключ и вали. Тоест, ето това е един мап, който в Objective-C се нарича NSDictionary. И реално ще си направим един масив от NSDictionary, т.е. от такива мапове. Като в случая всеки един такъв мап ни представлява един фолдър. Виждаме, имаме ключ из фолдър, който е единица, т.е. реално това са трите фолдъра. Да си запишем първо информацията, която сме получили. Това е абревиатурата за смисъл... New Style? Не. Може ли без него всичко е NS? Това са безболтните... Да. Има ли нещо, което не е SNS, като тип данни? Има, примерно, а като тип данни, не, в смисъл UI е примерно UI. Примерно имаме NSData, NSError, както виждаме, NSDictionary, NSArray. Но това си направя мой си клас, може да е без NS. Може да си направиш първите, по принцип конвенцията е, слагаш си първите две букви. В смисъл име и фамилия. А, гениално, да. Криптографи и некшън. Окей. Next step. Тоест това да е пишем... Това е NS. Ник Стилън, примерно. Окей, казваме на респонса, който казваме, че е JSON. Както виждаме, първо имаме един ключ метадата, ще си вземем метадатата. Казваме, че това е, казваме object for key, т.е. казваме дай ми съдържанието за този ключ и даваме ключа метадата. Така трябва да вземем метадатата. Контента, който е долу, казваме, ще го пазим в един масив. Контент, с който сме си направили една уникална променлива. Ето, виждаме контент. И казваме метадата. Object for key, contents. И вече сме взели информацията за момента, която ни е нужна. Тази изписана структура, която виждаме, в момента е празна. Сега трябва да й подадем някакво съдържание. Тя работи по малко по-интересен начин. В смисъл, ние не казваме, покажи ми, не казваме, покажи ми ето ми тези данни. Тя ни пита, примерно, колко елемента да покажа и после ни пита за елемента на този индекс какво да покажа. Тук реално ни пита колко елемента трябва да се покажат и ние ще си покажем контент, който ни е масива. Ето тук реално ни казва за този индекс какво трябва да покажа. Имаме UI table view cell, това е една клетка и в случая трябва да инициализираме тази клетка, да и подадем някакви стойности, да в случая трябва да изсетнем името на фолдър или на файл, който искаме. Си взехме съответно за този индекс, приемаме ето това обекче в случая. Ще почнем от нулевия индекс. И ще кажем cell text label. Text labelчето е едно labelче в клетката. Точка text. И ще кажем current object
Object Key и да видим какво имаме. Имаме Name. И тук вече сме да сетнем някакво име. Нека билнем и да видим. Okay. My Music, My Picture, My Videos. Сега ще добавим някои иконки да видим, че това са фолдър, т.е. да направим разликата между файл и фолдър. Предварително съм си добавил ето тук в ресурсите две иконки. Тази ще използваме за фолдър, тази ще използваме за файл. И тук трябва да проверим съответно дали трябва да инициализираме фолдър или файл. Казваме current object, object for key. Виждаме, че имаме this folder. И ако из фолдера е 1, значи имаме фолдер. Cell, image view. Image view-то, то съдържа едно view, в което ще покажем картинката, имиджа. Така си създаваме имидж, тук подаваме пата. Пишеме съответно клетката да има картинка и за файл. Окей. В случая нямаме файл в фолдера, но трябваше да се добавим. Сега ще искаме съответно да вземе контента и за всяка една тази папка, за всяка една от тази папка. Мисля, според това на коя папка изберем, ще искаме да вземе нейния контент и съдържание. Затова ще използваме същия view контролер, който си създавахме преди малко. Както казах в началото, ние си направихме един конструктор, на който подахме folder ID. Тоест в момента при селектирането ще вземем за този елемент folder ID-то и ще го подадем, като създаваме контролера. Разбираме, че сме селектирали и какво сме селектирали. Имаме метод ditSelectRowAtIndexPath. То ни дава някакъв индекс и по това разбираме коя клетка сме селектирали, кой row. Съответно може да си вземем и съответното dictionary, съответния map. Трябва да проверим дали това е фолдър, защото ще искаме само когато е фолдър, тогава да вземе контента на този фолдър. Objective-C, болеви изрази има ли, защото гледам, че е смисъл ги един вид ги заменяш с проверяваш дали е. Аз казвам integer value, защото ако взема само is folder, ще ми върна обект. А в случая искам да проверя дали е едно не е обект. В смисъл, мога да си създам обект от тип NS number и да го инициализирам с едно и тогава мога да кажа object for key is folder. Дали ми е равен този обект от филно тип NS number. Откъде дойде 1? 0 е файл, 1 е фолдер? Окей, да, не го уточних. А, то го пише, да, да. Имаме is folder 1. Is folder 1, значи, че това е фолдер. Ако беше файл, ще е 1. True и false. Ако не е единичка, това не е фолдер.
Окей, примерно да кажем true false. Окей, тук знаем, че това е folder. Ще си направим инстанция на браузър view контролера. Инициализираме го със съответно folder ID. Горе си взехме обекта, който сме селектирали. Казваме selected object, object for key и имаме folder ID. Окей, вече сме си създали инициализирането този браузър и контролер. Сега трябва да го покажем на екрана. Тоест имаме в момента един екран и искаме да покажем друг екран. Цялата тази навигация, примерно, ние ще покажем другия екран, но чисто искаме да имаме някаква връзка към предния екран. В Apple-ските девайси, примерно, нямат бекбутон като андроидските, но в момента навигацията назад ще стане с една стрелпичка към предния контролер. Общо взето, когато показваме нов екран, имаме нещо наречено Navigation Controller, и той се грижи за връзката между контролерите, съответно преминаване от единия на другия и връщането към него. Ще кажем Self, Navigation Controller, Push View Controller, давам името на контролера горе, който си го създадох, Animated Yes, сега ще видим. Окей, и листнахме този folder. Animated Yes, ето имаме back, в смисъл аз не съм писал абсолютно никакъв код за този back, т.е. Navigation Controller сам се грижи за връзката между контролерите и виждаме съответно и анимацията, която не сложим. Окей, сега както казах, ще искаме да плейнеме, да стримнем едно аудио. Проверяваме дали е фолдър, нали? Това, което сме селектирали, го питаме в тип фолдър ли си. То това е фолдър. Щом е фолдър, пак се създава браузър View Controller и ние му подаваме фолдър ID-то. Ние като селектираме някаква папка, имаме реално Selected Object, но представлява едно такова мапче. И ние имаме фолдър ID-то, което го подаваме. И съответно в ViewDeepLoad метода на този браузър View Controller, нали, викаме ListFolder, който го написахме преди малко. И то ще извика заявката към API метода ListFolder с това Folder ID. Ще вземе респонса, ще си го запишем в променливата контент, този array от такива мапчета. И да, може да направим с малко една папка и ще го покажа, че. Окей. Значи сега ще искаме някакъв файл, който не е фолдър, да се занимаваме с него, т.е. в did select role at index path. Тук трябва да имаме else, if, т.е. окей, ще имаме само else. Всичко тук не е фолдър, тук имаме само файл. За да знаем какъв е типа на файла, имаме категория. Аз съм си ги изнесъл, за да ги виждаме. Имаме едно категория, едно е за имиджи, за снимки, две е за видеа, три е за аудио, четири е за документи. В случая нас ни трябва категория 3. Знаем вече със сигурност, че е на някакво аудио. Предварително съм си написал един метод, за който ще ми създаде заявка за линка за аудиото. Ще го разгледаме с малко. Той ще има същата структура като първият метод, който написахме. Просто ще е различен URL към съответния API метод и съответно параметрите, които приема.
self get file link with file ID, това е метода, който съм написал. Даваме файл ID-то, selected object. И имаме файл ID. Окей, да влезем в метода, да видим. Аз съм си създал някакво URL string check към този API метод. Гледаме документацията. Имаме стриминг. В стриминг имаме getFileLink. GetFileLink. Виждаме пак нали задължителна аутентикация. И имаме ето го URL-то. api.cloud.com getFileLink. И съответно параметрите. Имаме required, естествено файл ID-то. Т.е. казваме, дай ми този линк за този файл, с това файл ID. Създаваме си едно URL, създаваме си един request, HTTP request, казваме, даваме на параметрите, authentication, файл ID-то, нали, казваме, че е post, даваме body-то, съответно подаваме параметрите, създаваме си един обект от NS URL connection, със съответния request, след като го инициираме той екзекютва реквеста и вече може да отидем да видим резултата. Finish loading. За да не се бавиме да губим време, всички сигурно вече се глади. Ще откоментирам малко. Това ни е по принцип да кажа нещо. В момента в този callback получаваме респонса и на трите заявки. Този сме направили дъно, ще направим още една. В принцип това не е хубава практика и това така не трябва да се направи. Направил съм го само за демонстрацията. И разпознавам в callback-а за коя заявка получавам респонс, съответно по обекта от NS URL Connection. Т.е. имах в началото за REST folder един обект Connection. За аудиото имам Audio Link Connection. За видеото имам Video Link Connection. Наистина, грозно е, не се прави така, за демонстрацията върши ни работа. Окей, тук получавам респонса съответно за getFileLink, за съответния файл. Нека видим какво ни връща сървъра. Сложих един breakpoint. Изчиствам конзолата. Ето ни го респонса. Като ни върна сървъра, имаме хост, имаме и пат. Тоест, за да си сгубиме линка, трябва да вземем хоста и към него да добавим пата. И това правиме. Взимаме в един масив хоста, взимаме долу като го билдваме URL, го билдваме с първия елемент на масива, т.е. с първия хост. В случай има няколко storage сървъра и първия хост е най-близко до нас. Т.е. препоръчително е, за да най-добре да взимаме винаги първия хост. Билдваме си пата, имаме вече готовото URL и сега трябва да пуснем някакъв плеер. Пуснем това аудио, ще използваме стандартния граден плеер, който плейва и аудио и видео. И просто на този плеер го инициализираме и му подаваме URL-то, което сглобихме. Нека видим. Окей, много набързо правим една заявка за видеото, взимаме линк за видеото и го стримваме. Did select routing is path, преди малко проверяхме файла категорията, три значи, че е категория за аудио. С
сега ни трябва две, защото две категорията за видео. Както казах, в документацията има коя категория какво е. Реално ние в конзолата, да, при малко видяхме, че имаме поле категория, но в документацията developer.pickloud.net.com е документацията за API-то и там може да намерите всяка информация. Ваше по-лесно. Що не копиш? Горния ред я смениш. Окей. Три с две. Не казвам и обаче, просто в момента съм притеснен, имаме много скоби, нямаме и време, всички са нервни. А пасиш скобите самите Apple кеф или ги? Защото аз виждам, че дори на теб като девелопър на това нещо трудно се оправяша. На мен ми се струва абсурдно. Едно време беше било много по-трудно, но в момента оправям се, смисъл, лесно е. А те не планират ли някой ден да се цивилизоват синтаксис? Не ми се вярва, те винаги гледат да са по-такива по-различни от останалите. Да, няма, по-различни в хубавия смисъл е добре, те са по-различни в тъпия смисъл. Да, винаги гледат така да са, бе. Това е тяхната политиката на Apple. Но пък не логично, нали смисъл? Това е не съвсем да бъдам. Това е компилата, който е в основата на тази. Окей, get video link with file ID, подавахме file ID-то. Да видиме. Съответно отиваме в документацията. Отиваме на стриминг. Get HLS link. И сега кой е интернет? Виждаме уралото. Параметрите, file ID. Не, няма човек. Пилнали сме си един request, задали сме параметрите, задаваме аудио битрейт, видео битрейт, резолюция, те са общо разбира се тези параметри. Пост-заявка, закачваме параметрите в водито, създаваме си NS URL connection, инициализираме го, екзекютваме заявката и нека видим респонса. Ето тук получаваме респонса на видеолинка. И пак получихме един масив от хостове и пата. Съответно, за да сглобим линка, сглобяваме към хоста пата, имаме го линка вече. Инициализираме си стандартния плеер и подаваме съответното URL.
за вниманието. Ако някой ми е интерес, може да си стегли примерчето на GitHub, това е линка. Искам само да кажа, днес и утре, ако се регистрирате на bigcloud.com/tunicom, ако днес или утре се регистрирате, ще получите 50 гигабайта free cloud storage. За какъв период? Lifetime. Така се регистрирайте. Това значи днеска... Аха, Копни URL-а, по е друг. Ами да минате и да се хвалите на мене, ще направим магията сами, че и да се върнете. Ами минете, утре ще бъда тук, минеше, където са, ще ние да се направим магията. Имейла? Окей, благодаря ви. Аз съм предвидел. Аз съм предвидел.